Случвало ли ви се да общувате с някого и след комуникацията с този човек да се чувствате изсмукани, безсили, направо не ви се живее? Как така се получава, че един човек с думи ви изсмуква цялата душа? Нямате никаква сила. Има една тайна. Комуникацията е 50 на 50. Някои хора смятат, че е 90 на 10 или 95 на 5, което е абсурдно. И какви рискове имаме, когато ние позволяваме на човека да говори 90% от времето? Ние имаме вътрешни импулси, които искаме да изразим, които ни идват отвътре, което е съвсем естествено. Мнение, чувство и така нататък. И когато ние си потискаме тези импулси от мнение, чувство и така нататък, се получава така, че цялата енергия отива на спестяване, нали, на затваряне на тези импулси, на стопиране на тези импулси. Като минус имаме невротизъм, може да го развием, когато постоянно си сдържаме импулсите. И нямаме по-скоро енергия, понеже цялата енергия върви на това да чуваш човека и да си сдържаш импулсите. И това е много лоша комуникация. Ако няма защо да търпите такъв тип комуникация, просто я прекъсвайте, за да си съхраните вашите нерви и добро самочувствие.